Преди 20 на години във фотофорум се запознах с един рабат камък с никнейм Чуков. Съперничеството ни по стар български обичай доби застрашителни размери. Рал топ по едно време опря до литър кръв и метър кожа. Така че една наша съфорумка, известна тогава, написа в същия този форум: предпочитам да бъда очукована, отколкото нагетина. Един ден телефона ми звъни, аз тогава произвеждах календари и се чудях къде ги пласирам, и се обажда някой и казва: мога ли, вика, да ти зареда, да заявя 5000 календара? Викам: може бе, обаче това е много хубаво, за да е истина. Отсреща ми казва: искам 5000 календара, ама искам да дойда на вашата фотосбирка и да се запознаем. Викам: идвай бе, нали, черпим. Черпите, ама, нали, питай който се обажда. Викам: кой ми се обажда? Чуков. Викам: как ми падна? Сега, викам, ще то от душа, само да ми дойдеш. Ама това на ум. След сблъсъка, нали, по стар български обичай, първо се набиваме, после се напиваме и ставаме приятели. Ако някой тогава ми беше казал, че същия този човек, с който се ритахме яко, нали, ще ме покани да снимам кръщението на третото му дете, щях да го душа с два пръста. Още повече, нали, ако бяха казали тогава, че ще имаме съвместна така и успешна работа. С нашия стоков сайт, с издаването на албуми с снимки от България и така нататък. Пенка, искрено съм ти благодарен за годините на нашето приятелство и за няколкото месеца дива връжда. Честит рожден ден! Желая ти да си успешен, здрав, хляб на масата, топлина в къщата и деца в собата. На здраве! Здравей, приятелю! Честит рожден ден! Да си жив и здрав! Много се радвам, че има хора като теб и са мои приятели. През годините имах късмета да срещам много хора, но ти си от тония безценни приятели злато, които са на изчезване от това поколение, които сме възпитани по други начин в живота. Позитивен, весел и същевременно взискателен, това е Пенчо. Имал съм невероятния късмет да споделям много пътувания с теб и те са оставили един незабравим спомен в мен. Годините, когато работехме заедно, са една от най-безценните ми години, страхотно прекарани с теб. Пожелавам ти да си здрав, защото ти другото си го постигнал, а пък това, което искаш, съм убеден, че с характера, който имаш, ще го постигнеш. Радвам се, че съдбата ми срещна с теб. Имах възможност да работя заедно с теб години наред, да обиколим България от край до край, на длъж, на шир, да споделим страхотни приключения и преживявания, но най-важното беше приятелството с теб, което остави незабравими следи в моето сърце. Хората като теб са рядкост на днешно време. Ти си човек злато. Пенчо обикновено е душата на компанията. Много забавен, много креативен. Ако трябва да го опиша само с 3 думи, е трудно, но те тогава биха били страхотен приятел, сърдечен, креативен и взискателен. Безкомпромисно взискателен. Пена, честит рожден ден! Пожелавам ти здраве, основно. Пожелавам ти да бъдеш целеустремен към всичко, с което се захванеш в бъдеще. Пожелавам ти един ден да те видим на сцена с Теодоси Спасов или с някой друг, да забиваш на гайда, на кафал, на тъпън, на каквото ти душа сака. Пожелавам здраве на семейството ти и част от изненадата беше да те опишем с 3 думи. Аз си направих списък, ама то нито си спокоен, нито си талантлив, нито си пак много възпитан, затова не знам какви да са тия 3 думи, затова 3 думи, с които ще те опишат, са всъщност едно описание. Ти си душата на компанията,
Продължавай да бъдеш такъв и нека всички около тебе са здрави, щастливи и усмихнати. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Пенчик! Цял ден се опитвам някъде да застана на спокойствие, за да запиша обещаното видео, но видяло се, че ще бъде на път. Както ти казах сутринта, желая ти да си много здрав, да си много удовлетворен от всичко, което правиш, да си много обичан от близките си, от хората, за които ти пука. И пак ти казвам, най-важното е да бъдеш споделен, защото това, което ни остава, е не само това, което сме спечелили или това, което сме направили, а това, че може да го споделиме с близки хора, които истински ще се зарадват на това, което сме направили. Много те обичам, желая ти много хубав празник и смятам, че най-големите подаръци от съдбата ти вече си ги получил. Това е твоето семейство и твоите приятели, като естествено, основно смятам, че аз съм доста важен подарък. Много хубава вечер ти желая. Забравих да кажа за трите думи, които най-добре характеризират моето братче. Според мен, ти си Спайдермен, Арагор и Павлик Морозов. 3 в 1. Обичам те. Ти само ще се усмихваш. Честит рожден ден, Пенчо! С Еви ти пожелаваме много здраве, пожелаваме ти сбъднати мечти, търпение, любов, енергия за всичко, с което се захващаш и много време за всички твои любими неща в живота. Децата, фотографията, музиката. Бъди жив и здрав. И не е Чичо Пенчо, нали? Не. Бате Пенчо. Бате Пенчо? Ами ти защо ви каза Чичо Пенчо? Последно Бате Пенчо. Ама ти преди каза Чичо Без- Пенчо. А сега казвам Бате Пенчо. Весел празник, Пенчо, жив и здрав. Едно си казал За мен винаги си бил човека, на когото съм искала да подражавам най-много. За мен си много цветен, шарен, интересен, оригинален, винаги различен, неповторим, като лятна буря. Ти си един от най-хубавите примери за това как трябва да се живее този живот с пълни шепи и с пълно сърце. Много те обичам. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Пенчо! Пожелавам ти здраве, щастие, просперитет, както и колкото може повече. Начинания, които в бъдещето да завършат така, както си ги планирал. Нека никога в живота ти няма резки завои. Упорито покорявай набелязаните върхове и храни в себе си доброто. Или както се пее, доброто с зора се храни и може да лекува рани с една усмивка лъчезарна. Или пък с дума благодарна. Пенчо Чуков е неуморим, неповторим и е най-щедрият човек на света. Честит рожден ден, мастър Чуков! Много се чудих какво да ти пожелая, защото съм убедена, че в днешния ден си получил стотици, а може би и хиляди пожелания, облечени в най-красиви думи. Аз обаче съм се убедила, че най-стойностните и най-истинските неща не могат да бъдат предадени с силата на думите. И за това на теб ще ти пожелая всичко онова, което е между думите. Зачудих се от кога всъщност се познаваме. И се оказа, че мога да цитирам точната дата. 26 юли 2010 година. 26.7. Да. Сватбения ден на Киро и на Мария. А ти беше техният много специален фотограф. Едно известно време след тази сватба ти ме наричаше Коброва. Не знам дали си спомняш за това.
аз къде на ум, къде на глас казвах, абе какъв е този фелдмаршал? Как ли го търпи жена му? Та истината е, че любяща ти съпруга не просто те търпи, ами ти е родила и 3 прекрасни деца, защото ти си истински мъжкар. Защото си невероятно сърцат човек, който прави това, което трябва да бъде направено в момента, в който трябва да се направи, независимо от цената, която трябва да плати, дори и тя да е 100 плюс лева фиш от камерата на Шереметия. Да, точно за онази сватба говоря, когато целият екип постъпи по единствения правилен от човешка гледна точка начин. Проявихме разбиране и всъщност никой не си погледна часовника тогава, за да маркира началото на овертайма си. Изключително благодарна съм, че работата ми ме срещна с такива хора. Знаеш ли, все пак ще ти пожелая 2 неща. Ще ти пожелая 2 пъти да изпиташ онази емоция, която те вълнува до сълзи. Вече толкова години и толкова много сватби. Зад обектива. Когато Нели Рангелова запее "Татко, пиша ти писмо, мисля, че е на време". Точно тази емоция ти пожелавам да изпиташ 2 пъти пред обектива, държейки 2 от 3 най-любими момичета в прегръдките си. А когато дойде ред един ден да ожениш и Никола, съм убедена, че точно ти ще му дадеш най-точния съвет, а той е да не се хаби много, защото така или иначе друг ще му пише нотите. Нали знаеш колко си богат? Аз съм абсолютно убедена, че го осъзнаваш, защото ти си невероятно мъдър. И двамата с Боряна сте свършили невероятно добра работа, давайки живот на 3 прекрасни деца. И всъщност тепърва ще берете плодовете на всичко, което сте вложили. На всички инвестирани време, усилия и обич. Пожелавам ви и на двамата домът ви винаги да бъде пълен с любими хора в делници и в празници. На теб ти пожелавам никога да не спираш да правиш това, което храни душата ти, никога да не спираш да правиш и онова, което години наред вълнува толкова много хора, подарявайки им едни от най-красивите спомени, може би и най-красивите спомени в живота им. Бъдете безкрайно щастливи, бъдете благословени, а ти, Пенчо, бъди винаги такъв, какъвто си. Просто защото този свят наистина има нужда от бъстри души. И знаеш ли какво се случи след всъщност 26 юли 2010 година? Много неща се промениха и двамата знаем точно какво имам предвид. Промени си моята преценка за теб. Към днешна дата аз съм сигурна, че ти си един от най-качествените, един от най-емоционалните и един от най-добрите хора, които аз познавам. Така, света има нужда от такива хора. Бъди Пенчо Чуков. И сега искам да благодаря на Дени, специално на твоето невероятно момиче, бъдещата доктор Чукова, която ми даде възможност да се включа със своя видеопоздрав в това, което е решила да подготви. За мен е огромно удоволствие и още по-голяма чест. Пожелавам ви цялото щастие на този свят и ви изпращам тонове положителна енергия. Бъдете благословени, семейство Чукови. Пенка,
жив и здрав да си. Пожелавам ти много щастие и късмет и да сме още доста годинки заедно. Да не се отърваш от здраве. Всички около тебе да те уважават и да те обичат. И да си все така заразен, за да има повече хора като тебе. Честито! Бъди честит, господин Чуков, или както аз казвам, Чукони. Така пък да ти отива. Пожелавам ти да си много здрав. Всичко, което си поискал или всичко, което човек може да иска от живота, ти си го имаш. Имаш ти прекрасни деца, имаш прекрасна жена до себе си, другар, имаш кариера, имаш работа. Абе, като цяло, успешен си. За успех няма да ти говоря, него си го овладял. Просто бъди здрав и гледай на годините като още малко от опита, който човек може да добие. Ти си моето сватбено фотографче. Едва ли ще се оженя вече, но със сигурност спомена за моята сватба си остава. Кирцата може да е в миналото, но снимките все още са в албума на рафта у дома. Благодаря ти, че си такъв. Благодаря ти, че в момент, в който с Кирил решихме да поемем отговорност и една сериозна стъпка в живота ни, ти не беше един от онези, които просто ще ни кажат: абе, не дейте, деца, харчите си парите, след няколко месеца ще затворите и нищо няма да е имало смисъл. Напротив, тези думи ги чувахме от много хора, но не и от теб. Ти беше плътно зад нас, едно силно рамо. Името ти съответно изключително много ни помогна, защото ние бяхме никой, докато господин Чуков си го знаеха. Благодаря ти за това, Пенчо. Благодаря ти, че си ни бил опора. Благодаря ти, че в минутите, в които сме си мислили дали цялото това нещо има смисъл, ти всъщност си ни надъхвал и си ни казвал: ще видите, нещата се получават. Получават се, когато метем заедно вода от площадките на Рачев. Получават се, когато танцуваме с ориенталските танцорки на дансинга. Получават се, когато просълзен не смееме да те попитаме защо, пък ти си чул песента на Силвия Кацарова за таткото. Така че, мисля, че много сме изживели. Скъпо другарче си ни и се надявам още дълги години да си те имаме като близък човек. В Перник имаш винаги твои хора. Да знаеш, откъдето и да те посрещнат с винкел, ние сме зад гърба ти с втори. Целувки, прегръдки на цялото прекрасно семейство и до скоро. Чуков, честит рожден ден! Да си жив и здрав. Ако трябва набързо да го кажа с 3 думи: родител, баща, фотограф, приятел и радетел. Значи станаха 4-5 думи, но ти си такова в музей. Музей трябва да си. Ти си... Честит рожден ден, Пенчо! Да си жив и здрав! Много късмет и здраве и аз ти пожелавам. И успех всяко начинание, пък твоите начинания са доста. Като почнем с музика и фотография и строителство. В последно време се превърнал в строител на Ганчовец. И така, весело изкарване на празника, да почерпиш, да не забравиш. На Ганчовец? На Ганчовец. Дени на помоли с 3 думи да определим какво е Пенчо. Пенчо е добър човек. Добър приятел. Не знам с 3 думи ще се хванем ли в 3, малко ми е трудно с 3 думи. И добър татко за мен. Така е. За да
съвместим във времето, ще не трябва повече. Не, достатъчно е. Ама ти си знаеш. Весело празнуване. Здравей, Пенчони! Честит рожден ден! Искам да ти пожелая много здраве, щастие, късмет и успехи във всички начинания. И дай Боже, каквото си пожелаеш, нека да се случва. Искам да се извиня за малко неугледния ми вид, но при мен положението е работно. Но за сметка на това пак се намирам на страхотно място в старопрестолната ни столица. С какво съм те запомнил или кои са ти качествата, с които съм те запомнил, те са много, но ще изборя 3. Упоритост, всеотдайност и много голям талант. Пожелавам ти приятно изкарване и на здраве от мен и от всички наоколо. Честит рожден ден, Войчо Пенчи, да си жив и здрав, да имаш хубави дни, да ти се сбъднат неща, за които си мечтал, да имаш неща, които са ти като мечта и никой друг не може да има такова специално. И да имаш хубави рождени дни всяка година. Пенч! Честит рожден ден! Трудно ми е да кажа, но ще го кажа. Братко, нека от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Благославям те да имаш сила да пазиш сърцето си. Най-вече защото си изключително честен, истински, без лицемерие човек. И те благославям да имаш винаги сила да пазиш себе си от лъжа, от измама, да не правиш компромиси, да бъдеш силен, да устояваш това, което си вътре в себе си. Истински и най-истински. И 3 неща, с които искам да те опиша. Това е истински, по-истински, най-истински и накрая е равно на Пенчо Чуков. Най-дивия войвода, който познавам и съм срещал. Бъди благословен! Обичам те! Рожден ден, Пенчо! Живей! Обичай! Твори! Бъди! От нас! Честит празник от нас! Весел личен празник! Чао, чао! Честит рожден ден, Пенче! Да си жив и здрав, ти пожелавам да си много щастлив. Пожелавам ти да имаш все по-малко работа за все повече пари и всичкото това свободно време да го прекарваш с приятели на Ганчовец. Пожелавам ти да обиколиш целия свят, да минеш под дъгата. Имам предвид дъгата. Е там. Много е красиво мястото, на което съм в момента. Аз пак обикалям Германия. И много специални поздрави от Мони, специални поздрави от Никола, който очаква да стане най-добрия фотограф на света за 2 уикенда. И от Анчето, която даже не знае, че имаш рожден ден, ама съм сигурен, че би те поздравила. Айде, жив и здрав от всички! Бате, Пенчо, ти си мъж. Бате, Пенчо, веднъж. Честит рожден ден, Пенчо! Жив и здрав, младежо! Честит празник, Пенчо! Да си здрав, с много късмет и все така вдъхновен в творческите начинания, с които си се захванал. Ако все още не си намерил, да намериш своята шишкова гайдуница, като най-добър гайдар сред фотографите и най-добър фотограф сред гайдарите. Пенчо в 3 думи, трудно ще е, 4 ще са. Фотограф, гайдар, широка душа. Другарио, жив и здрав да си, честит рожден ден, посрещай с мъдрост и песента на Гайда новите житейски предизвикателства. Бъди вечен като това вековно дърво. Ти и цялото семейство. От нас с Ирина здраве, тя снима в момента. Това е най-важното. Здраве и здраве от душа и сърце.